Така. Оф. Добре, 4. Трябва си читни 4. Не. Не. Така. Така. Добър път меч с мене. Това лодка ли? Скуйте. Чакайте да си чешна 4 Iron. Без да исках, не знаеш, ще забравя съм на креатив. Ехе! Боже! Екипажа ми ще ми скатай нещата. Знае, че не трябваше да им вярвам. Никой не ми помогна да се спася. Къде съм? Ехо! Има ли някой байк? Хора, май това е последната ми серия Майнкрафт. Загубихме се. Толкова тъпо нещо на Майнкрафт не ми се е случвало. То просто без да се читне един път няма стане. Натам сме. Вижте колко надалече ми спауна. Как можаха да ги срам. Що не бях се легнал. Значи, според картата, с малко трябва да съм до лодката. Чао! Аз съм Супермен. Супермен. Това е Супермен. О, екипаж. Коста. Дайте ми нещата. Мои неща. Моя всичко моето. Нещо друго. Ей! Иване! Ако стане кутка на нещо. Добре. Ей, Смит, ако скочи, ще убия. Коза паже! Че излиза от тук, че... Да не надеш опачи. Лека нощ, Майнкрафт. Лека нощ. Лека нощ. И сме отново върнали в Майнкрафт. Съжалявам, дето нямам скрин, но това е заради текчъра. И без да исках преди няколко секунди пуснах телевизора. Затова къде за Бога мога да си заклея, че видях нещо интересно. Книги. Ще умра от интерес. Трябва да свикна с тези ковчези вече. И ако се чуди скинна ми, но сега ще ви го покажа. И така се каза текчъра ми, ако някой иска да си го изтегли. Ето ми я го скина на Майнкрафт. DJ Panda. Аз съм DJ. О да, DJ съм. Вижте ми яките слушалки. Диамантен меч съм DJ. Аз. Диамантен меч. Диамантен меч. Така. Да продължим.
Нещо е на факла по-малко. Така. Сега ще сложим гравя. Иване, това ще виждам. Аз съм диджей Панда. Ще плувам към земята. На Майнкрафт. На Майнкрафт. На Майнкрафт. Таратантан, тарантататитин. Тарататан, тарантатитин. Тирититин. Само да ви кажа, ако искате още... Това, моля! О, хора, не може да не сте видяли това. Мога да се заклея, че видях лава тука. Вижте в клипчета, че тука имаше лава. Лава. О, Боже мой! Ти шегуваш ли се с мене? Ако искате още да зяпате коста. Майнкрафт! Да зяпай. Ние пишете. Как няма обичаш то с Майнкрафт, де? Виж какви гости има тук в този Майнкрафт. Само секунда да правят преграда. Сега, ако има нещо на избута, ще да се опити. То са... Боже... Знаех си, че видях нещо. Redstone... Нещо друго. Ако нещо много гръмни... Така. Пикакс. Страх май, много високо. Yes! Ох! Трябва ми малко камък. Или вода. Вода. Може да стигнеш до лавата. Аре, ще пусна път. Не прави никакви... Мате. Иде. Очечкам. О май. Мразя Майнкрафт. I hate this game. Мразя тази игра. Не знам защо го казвам, като намерих откритие. Но тази игра не е за деца. Като мен. Така. Малко камък за децата. Малко камък за децата. Камък за децата, много хора играят Майнкрафт. Майнкрафт е живота, само че на човек. Като баба, като дядо, като чичо, като леля. Тъпа игра, мразя я, колко камък изхъбих, само да стигна до нищото. Ако не намеря диамант тук, отказвам от сега, ще спирам да играя Майнкрафт. Ако не... Ти шегуваш ли са? Колко редстоун взех 4? Ако бях сега по-малко. Имам... Ако няма... Бор! Не реши ми нагадно тук. Redstone. Там имаме нещо. Трябва ще взема още един пикакъс. Не знае, че набере